Здравейте, как се казвате? Аз съм Васил. Милена. Асен. Добре дошли в Skydiving в София. Какво ще правим с вас днес? Днес ще летим. Ще скачаме. Каквото дойде. Чия беше идеята за парашютния скок? Общо. Общо. Най-вече мой. Значи някой все пак поема политическата отговорност. Той е главният виновник. Супер, как се чувствате преди скок? Перфектно. Добър. Много добре. Няма страх? Никакъв. Изобщо. Изобщо. Я дайте ръцете напред да видим дали треперите. Тримате и тримате, я. На това не му викате, че няма страх, бе, целите си ръцете, а? Айде, забавлявайте се много. Ще се видим в самолета. Una nueva luz dentro de ti. Mañana, ¿qué nos pasará? Mañana. Tal vez te sorprenderá. Така. Сега, я разкажи как беше с новото падане. Хареса ли? Много добре. Супер, скачаме ли пак? Най-вероятно да. Добре, правило. Сега лекичко дясната към гърдите. Към гърдите, леко. Така, лявата високо. Да отидем там към селта си. Вдигай ръцете догоре сега. Супер, дай раз и подаваме на камерата. Дай горе. Да, знам. Вау! Сега в момента не се зали по-бързо по този начин. Повече височина губят. Много добре. И кефи ли? Максимално. Супер. Това ще скачаме ли пак? Да. Много яко. Скачаме ли пак? Ето. Задължително. Браво те. Има ли усмивки? Как бяха? Много добре. Така.